Гледате Студио 3, следобедният блок на канал 3. Аз съм Кристияна Стефанова и оставам с вас в следващите минути до 18 часа. Продължаваме темата за предсрочните парламентарни избори в Гърция. Получи подкрепа лидерът на Сириза и от италианската Северна лига и Матео Салвини, който иска излизане на Италия от еврозоната, и от испанската партия Подемос, която също е против политиката на икономии. Възможно ли е с тази победа в Гърция страната да повлече крак и да се стигне до разпад на еврозоната? Не, според мен няма такава опасност, макар че предизборната кампания на Сириза беше малко по-таргетирана към това нещо, но според мен първо не ни устройва със сигурност, а второто нещо не е толкова лесно и толкова елементарно да се получи това нещо. Господин Василев, според вас? Аз също си мисля, че заявките по-скоро целят дългосрочни цели по намаляване на тежестите и промяна на политиката на austerity, т.е. на ограничения от страна на тези политически формации, а не толкова излизане от еврозоната. Може би Италия е единствената страна, която от тези три, която има възможни варианти наистина да спечели в някаква степен от излизането от еврозоната, но това са само хипотези. По-скоро си мисля, че победата на Сириза в Гърция и припознаването на Сириза от страна на тези формации цели единствено и само политически дивиденти в собствените им страни. Как са настроени гърците към връщането на драхмата? Заговори се и за това. По принцип не са много доволни. Имам предвид по сайтовете, аз сега от снощи прочетох много статии за драхми, за това. Според мен са много таргетирани тези статии. Не мисля, че гърците искат отново да имаме драхми. А още повече европейците не искат да имаме драхми, все пак те ни дават кредити и как ще ги връщаме тези пари после. Алексис Ципрас вече положи клетва като министър-председател. Той е и най-младият министър-председател в историята на Гърция в последните 150 години. Харесван образ ли е? Знам, че е бил част от комунистическата партия. В този ред на мисли има минало, идва с миналото си, с тежестта от това минало. Да, но все пак 2015 година не мисля, че има комунистическа партия, както хората възприемат, нали, този термин. Според мен е политик, който млад, новото поколение, инвестираме в него и да се надяваме, че няма да ни разочарова. От политологична гледна точка, този лидер на партията, вече министър-председател, може ли да използва позицията си така, че да налага някакъв ход на събитията в Европейския съюз? Със сигурност Гърция от една страна е една от старите членки на Съюза и в този смисъл познава много добре инструментите за институционалните инструменти на Европейския съюз и може да се възползва от тях. От друга страна, Гърция по принцип има много силно лоби във всички държави, тъй като последните 30 години, 40, има доста сериозна емиграция. Но за разлика от нас, българите, например, гърците запазват своята идентичност дори в чужбина. Независимо от позициите, които заемат, те се гордеят с това, че са гърци, независимо от това, че биват квалифицирани, както нас, българите, достатъчно като разбойници или като някакви така по-хитри членове на определени съюзи. Аз си мисля, че по-скоро в тази посока ще върват нещата и че едва ли, т.е. по-скоро ще използват лобито за постигане на някакви цели, отколкото някакви такива радикални промени, които да се очакват. Ще успее ли Сириза, последен въпрос ви задавам, да изведе Гърция от кризата, от тежката икономическа криза, която безспорно дърпа страната много назад? Много труден въпрос, но не знам, времето ще покаже. Сега не можем да отговаряме, но най-важното е това, което пожелаваме на гръцкия народ, не на Ципрас, че да почват хората повече да разчитат на себе си, а не само на държавата. И това трябва да ни стане урок, че трябва да почваме вече, трябва да разберем, че не всичко зависи от държавата и не винаги държавата е виновна за всичко. И трябва да се помагаме помежду си. Това според мен.
Това ли е пътят към изхода от кризата? Много е задача с много неизвестни. Няма да може. Тоест, сега в момента би било всичко в сферата на догадките. Тъй като трябва да видим първите стъпки на правителството. Трябва да видим всъщност наистина ли това е само надуване на мускули и опит за отвоюване посредством този тип поведение на някакви бонуси от страна на Европейската комисия и тройката, или ще бъде наистина целенасочена политика. От това ще зависи успеха на правителството и съответно и развитието на Гърция. Благодаря ви много и на двамата за това, че бяхте в студиото за коментар по темата по предсрочните парламентарни избори и победата на СИРИЗА в южната ни съседка.